срещи. Пожеланията от мен Георги Николов са и Слави и Ботев да продължат с тази. Превземе с топка в крака Балоянис отляво. Лукаки. Дали няма да шутира? Ето го и първият точен удар. Още в петата минута Ехидже Лукаки. Но към Галинов много хитро е това изпълнение. Шанс за Славия. Тумбак достига до топката в наказателното поле. Тони Тасев след това. Няколко случая, в които Ехидже Лукаки успява да се намеси в последния такъв, обаче очевидно топката е докоснала ръката му. Топката в опит да отбележи своя шести гол от началото на сезона. Тони Тасев срещу Матвей Игонен. Удар на Тасев, 1-0 за Славия. С достатъчно сила, с достатъчно точност, без никакви шансове за Матвей Игонен. Началото на сред... Ето го подаването. Керчев този път над всички. А Кере достига до топката. Шанс за Ботев. Намеса от Светослав Вуцов, след което топката отново е изчистена. Задържа топката. Ивелин Попов намира в дясно. Ето, който подава опасно. Ето е най-добрата възможност за Ботев. Мартин Секолич на край на това подаване от дясно. Разбира се, съвсем отделен въпрос е и доколко съперникът ти позволява подобни неща. Още един шанс за Ботев. Абсолютно същата развръзка обаче. Една от малкото такива изобщо през първото полувреме. Конте. Грешка от Конте. Ето го и последния съдийски сигнал на първата част. Наш Чернев, Антуан Конте и Константинос Балоянис. В средата на терена Янис Каравелов и Антонио Перера. По двата фланга Самуел Акер и Ехидже Лукаки. Ивелин Попов действа зад Мартин Секолич. Владимир Николов, единствените двама футболисти в бяло, които се опитват малко по-динамично да пречат на разиграването от двамата централни бранители. Двойно подаване между Ивелин Попов и Джеймс Ето. Ивелин Попов с центриране, което изглежда опасно. Удар с глава. Ето го изравняването. И то точно Янис Каравелов успява да вкара гола за Ботев Пловдив. Разбира се, че няма да се радва юношата на белите. Завършва по най-добрия начин прекрасното центриране от Ивелин Попов. Докато Янис Каравелов имаше две попадения, сега вече те са три на неговата сметка. Реакцията на Славия. Удар на Тони Тасев, рикошет. 2-1 за Славия. Отново Тони Тасев се превръща в герой за белите. Броени минути след като Ботев успя да изравни Славия, отново напред в резултата. Целият късмет на света тук след този удар, който Тони Тасев отправи към вратата на Матвей Игонен. Никакъв шанс за Игонен да реагира. Стора за канарчетата днес. Янис Каравелов също отстъпва своята позиция. Да има Мертенс вместо... Добра акция за Ботев до тук. Мертенс влиза в наказателното поле. Дали няма да пробва удар? Ето го и него греда. Късмет за Светослав Вуцов и Славия в тази ситуация, като от нищото Ботев организира опасна атака, която продължава с нов шанс. Галин Иванов се е върнал, за да изчисти топката. Джеймс Ето. Този път добро подаване. Удар, който е блокиран. Нов такъв от Мертенс. Перера. Два пъти се завъртя около уста си и намира по добър начин Мертенс. Шанс с Ботев. Резултата е изравнен. 2-2. Втори гол за Георги Николов с жълто-черната фланелка. Струва ми се останаха определени съмнения за засада. Така че изчакваме малко окончателното решение. Към момента обаче изглежда така сякаш Ботев успява да нанесе късен удар и да стигне до равенството в резултата. Жълт картон за Ерол.
И червен картон за Ерол Дост. Втори жълт за полузащитника на Славия. Повторение на ситуацията, при която Ерол Дост атакува много бурно в гръб. Чернев, Перера. Георги Николов играе с топката. Удар на Степонавичус от далечно разстояние. Право в ръцете на вратаря. Светослав Вуцов с